Листата от забранена любов, Диана Любенова. Ще се вдигнат ли цените на цветята и каква сума да си приготвят родителите за първи учебен ден, ще разберете от мен днес, звездният репортер Диана Любенова. Има една гледка, която върви неизбежно всеки 15 септември. Отрупана с букети учителка. Оказа се обаче, че дни преди първи учебен ден, точен отговор на въпроса с колко ще поскъпнат цветята за празника трудно може да се даде. Всичко зависи от нагласата на цветарите. Най-търсени ще останат букетите до 15 лева. По тази причина те са и най-масово предлаганите. Преди всичко цената е така водещ фактор, за голямата част от родителите, защото не се купува по един букет. Повечето хора купуват за повече учители. А имате ли понякога поръчки за букети преди самия ден? Да, имаме поръчки за такива букети, особено за първокласниците. За разлика от продавачите, които се оплакват, че се търсят по-малки букети, учителите са категорични, че си тръгват все по-отрупани с цветя. Христина Димитрова, която е педагог от 25 години, например, твърди, че разлика от тогава има единствено в това, че букетите стават все по-красиви. Това е най-голямото ми богатство. На 15 септември всички по улицата разбират, че аз наистина съм учителка, защото родителите подаряват такива прекрасни букети. Налага и се, защото в дома ти няма толкова пространство, където да ги подреди. Независимо дали ще се качат цените на цветята или не, факт е обаче, че учителите ти ще си тръгнат отрупани с букети. За вас днес звезден репортер беше Диана Любенова.